Смятате? Има ли да ви се нека да се скажем или слушам? Но там да, дефицита го попълваме. Няма как да го попълвате дефицита. Да, го направете да видим как се сръпи с трикометът интензивен. Не, не, още една сестра идва. Тази сестра, която се обрачваме, че сме виждали. Тя прича... И ние не я познаваме. Да не говорим най-малко. Само, че има медицинско... Има образование за медицинска сестра. Работи на дълго време, че се работила е в спешен и интензивен сектор. Един месец една сестра минимум в интензивен. Работила е в интензивен сектор. Тя е пенсионерка, което да. При този не се протакса са пенсионерка. Интензивен сектор ми трябва човек, който се отчава минимум един месец и да видим дали има качествата за това място. Аз също не съм се стегнала на пакто. И ако смятате, че в едно отрение, където сме се 7 сестри по-малко, е всичко окей, ако е комплектовано, значи пишете. Никой не смята, излишно не се натоварваме с това. Елате, качете се, моля, в отделението, не само да гледате в компютрите, качете се, вижте, че отделенията пръщат. Ние сме в намален състав, работим с пълно отделение, но нека да изглази пациенти, които смятате, че за този труд, за 30-тима пациенти, които имаме хронично с момента и които, ако е за легла, ще могат да станат